Вие сте с политиката на прицел, ето и темите до края на предаването. България пред енергийна криза, говори Венцислав Тоцев, кандидат за народен представител от Патриотичен фронт. Ще се завърнат ли патриотите в парламента, говори Цветан Манчев, кандидат за народен представител от Патриотичен фронт. А казвам добър ден, господин Тоцев. Добро утро, господин Ков. Добър ден вече. Добър ден и на нашите зрители. Сега, първо, преди да започнем за енергийната криза, нещо много важно, защото определя бъдещето на България. Един друг казус, който също определя бъдещето на България и който беше разкрит в чужда медия. Изказване, само да покажа... Чужда ли е медията? Да, Македония Таймс. Да, да. Чужда ли? Англоязична, да. Англоязична, искам да кажа. Така, според изказване, цитирано на една дама, американска представителка, Габриел Ескобар, тази Херо Мустафа, посланика на Съединените щати в България, работи за човешки права на македонско малцинство у нас. Даже можем да пуснем и видеото да го видят. С лек звук не е нужно така. Това го научаваме, господин Тоцев, от чужда медия. Тук това никой не ни го е споделял, нито управляващите, нито госпожа Херо Мустафа, че се работи за нещо такова. Тук се цитират и решения на Европейския съд, че има такова малцинство на Европарламента, подписано гласувано от български евродепутати, че има такова малцинство. И внесено от Елс де Грюн, от зелените, между другото. В така един предишен състав на Европейския парламент. Ами... Аз не знам дали някой трябва да ни го казва това нещо. Общото заето, всъщност това, което се показва, се оказва, че е някакъв публичен отчет. Въпросната дама отговаря за политиката на Съединените американски щати и на Балканите. И всички ние бяхме наясно, че с идването на демократите интереса на Съединените щати към Балканите отново ще бъде засилен. Нали? Това е една типична за тях черта. Типична за тях черта е да се отглеждат политически проекти и да в България и да подпомагат такива. И не случайно виждаме и така част от кандидатите, не просто за народни представители. Един от тях дори се номинира за министър-председател сам. Да, да. Всъщност, така да избягват темата, умишлено да не вземат абсолютно никакви позиции по темата за Република Северна Македония. Видяхме между другото и поведението на Радев, което само по себе си показва, че очевидно много сериозно се работи в тази насока и ако имаме едно така правителство, доминирано от американски възпитаници, така да го кажем, такива, които примерно са завършили Харвард или някой друг американски университет, дори така проекто кабинета на Станислав Трифонов се отличаваше с това, че бяха подбрани хора, завършили именно в Съединените щати. Обърнете внимание, не в Европа, в Съединените щати. Да. Очевидно може да ни покаже на къде отиват нещата. Сега отделен въпрос е... Отиват, сега, тук вече не говорим просто за членство на Северна Македония в Европейския съюз, а за една огромна измама, че съществува такова малцинство на територията на България за признаване на сепаратистки организации. Точно така. За това се работи в момента от Американското посолство, разбираме. Точно така. Най-вероятно това ще бъде използвано като контрапункт на всичко това, което ние ще покажем как нарушават правата на българите. Реакцията ще бъде, да, но ето вие го правите същото с македонците в България. Които не то звучи абсурдно, но аз Томо и Линден Пирни за последно си ги спомням преди повече от 10 години там с техните трима активисти, нали, които се появяха и от тогава не съм чул да имат някаква дейност. И разбира се, това знаково дело в съда по правата на човека, което се водеше в Страсбург. И то горе-долу толкова преди 10 години приключи с присъдата и от тогава не съм чул нищо да се случва. Тоест, ние говорим, когато говорим за дейността на ОМО и Линден Пирин, за македонско малцинство в България, очевидно говорим за продукт на външни служби, било то сръбски, било то американски, руски или някакви други, които определено прокарват някакви интереси, т.е. самия факт, че 10 години имаше пълно затишие и никой по никакъв начин не се оплакал, пък и трудно някой може да покаже повече от трима дейци на ОМО и Линден Пирин, говори достатъчно, че всъщност тук става въпрос за проект на чуждо разузнаване за активно мероприятие. Добре, ние законово не сме ли защитени от появата на сепаратистски организации, които са забранени с закон или трябва да разчитаме нещо друго? Нашата конституция е проста и ясна. Тя не признава етнически малцинства, съответно без значение дали някой се признава
по признак етнос на марсианец или някакъв друг, той не може да се ползва с никакви малцинствени права в България. Конституцията ни е пределно ясна. Конституционният съд напоследък излезна с две решения, които са изключително коректни и правилни. Надяваме се, че тази подмяна на състава, която започва Румен Радев с пращането на Янаки Стоилов, няма да промени позициите на Конституционния съд. Оттам нататък регистрацията на Омо и Линден Пирин отказана от Административния съд в България. С ясни аргумент, че всъщност не може да има такова. Конституцията се променя. Дори от обикновено Народно събрание, някои такива по-дребни детайли, да в не е тази... цялостната част, нали, в цялост, но по-дребни факт, детайли. Но въпросът с малцинствата и малцинствените права е обект само единствено на Велико Народно събрание. Не случайно се замислете, защото някои хора предлагаха да свика Велико Народно събрание, бързаха и ДПС винаги с охота застават за тези идеи. Нали? И всичко това се обвива от така сладката дума за съдебна, поредна съдебна реформа, за която между другото не трябва Велико Народно събрание. Да. Всъщност, за да може да се прокарат такива неща. Представете си, ето, сега горе-долу се очертават границите на следващото Народно събрание. ДПС отново ще бъде фактор. Колкото и да не ни хареса, колкото и да не го искаме, ДПС ще бъде там, ще бъде фактор. Да не говорим дали няма и Б отбор, че и С отбор даже, освен, разбира се, отбора, който е известен с името ДПС, дали няма още две парламентарни групи, които играят в интерес на същото това ДПС. И всъщност, хайде, сега си представете в едно Велико Народно събрание, ДПС как ще търгува подкрепа. Нали, едните отиват, ако приемем, че има две спорещи страни, едните отиват и казват, ние искаме ни подкрепите за това, и ДПС казват, добре, вие ни подкрепете за това. Същото ще бъде и с другата страна. И съответно, който така удовлетвори желанието на ДПС, съответно за промяна на Конституцията, именно в тази част, че България е еднонационална държава, че не признава права, колективни и на етнически малцинства. Тоест, какво не трябва да се допуска Велико Народно събрание? Така ли? За съжаление, това е ситуацията. Конституцията не е съвършена, но тя е такава каквато е. В момента не пречи и в никакъв случай не бива точно в този момент да бъде свиквано Велико Народно събрание. И сега към енергийната тема, защото тук с вас се повдигнахме, когато не се повдигаше от медиите, защото може би не... То беше много покрито това нещо, което изпрати вице-премиера Пеканов. И вие, господин Тоцев, казахте, че реално 2025-та приключват тецовете. Тогава спира възможността държавата като такава да ги спонсорира, да подпомага изкупуването на въглеродни емисии. Трябва да направим уточнението, че в момента държавата не подпомага изкупуването на въглеродни емисии, но това е при цена от 65 евро на тон въглеродни емисии. Ако се покачи с още 10-15 евро, което най-вероятно ще се случи в средата още на следващата година, то тогава вече Марицата няма да може сама да плаща тези въглеродни емисии, ще има нужда от държавна помощ. Тази държавна помощ ще може да бъде само 4 години. Проблема е ясен, вие го писахте, но сега вече сте в друга роля тук, гост в студиото, като кандидат за народен представител от Патриотичен фронт. Точно така. Сега, дори, да речем, успеете да влезете в парламента, какво може да направи една партия, макар и парламентарно представена, по темата? Много просто да се противопостави. И всъщност ние имаме светлия пример в Полша. Няколко са чувствителните теми в българското общество. Електроенергетиката е една от тях. Това, което се случи с АЕЦ Козлодуй, когато се затваряха първи, втори, трети, четвърти блок, всъщност българското общество рядко беше толкова консолидирано. И да, тогава всъщност политиците, начало с такива като Меглена Кунева, успяха да надделеят, успяха да наложат своето. Но тогава всъщност имаше свръхпроизводство на електроенергия. А реално сегашната ситуация е така, да, в момента ние изнасяме ток, да, в момента така големите ни мощности произвеждат, но истината е, че над 60% от енергията, която се потребява и в момента, всъщност е енергия, която идва точно от Марицата. И то от тази втория блок, държавната Марица. И затварянето и наистина ще доведе до криза. Действието на политиците, в това число и на ГЕРБ през всички тези години, давам пример за тях, защото те доста дълго управляха, служебния кабинет. 12 години, да. Това, което те правиха, е всъщност да отлагат проблема. Значи 2025, когато наистина дойде проблема и когато ние застанем пред избора, затваряме я,
и довеждаме до режим на тока, ако не за битовите потребители, то за, за производствата или по-скоро обратното, може би, не знам каква ще е логиката на тогашните управляващи, то никой няма да е толкова смел и категоричен. Тогава Пеканов няма да го има, поне не на българска сцена. Аз още предишния път предположих, че него ще го сполети съдбата на Глена Кунева. Тоест, ще бъде награден с висок европейски кариерата. Пост, благодарение на това, което е, грешките от тук са ясни. Обаче, какво може да направите, като кажат от Брюксел? Ми това е положението, ако ви харесва, плюс това получавате пари за зелена енергия и всякакви други екстри. Че да си пазите толкова мариците. Не виждам... Тук трябва да разграничим нещата. Първо, не виждам кои са тези пари. Всъщност парите, които в момента ни се дават, за да затворим ТЕЦ Марица Исток 2, са пари, които самата централа получава като приходи за 6 месеца. Да, това не е чиста печалба, но това са приходите на централата за около 6 месеца, 6-7 месеца. За толкова време горе-долу изкарат 1 милиард. Очевидно, нали, залагането на срока 38 година е някаква хватка, за да се успокои населението. Да се каже, ето виждате ли, той срок е удължен. Очевидно има и другата хватка с 25-та година, когато държавата няма да може да подпомага всъщност този процес и съответно ще се пристъпи към по-бързи темпове. Но пак казвам, тогава, когато трябва да спреш електричеството с домакинствата, политиците няма да са толкова категорични. И отново обръщам внимание, че всъщност тези пари, които ни се дават по, сега по план за възстановяване и развитие, това са парите за възстановяване и развитие от COVID-кризата. Всъщност, това, че сегашното управление на Европейската комисия ги обвърза с зелената сделка, абсолютно нищо не означава. И само ето двойният стандарт е видим, обаче е факт. Така че означава нещо. Ето, обвързаха го. Макар и да е несправедливо. Но да погледнем и колко става от мандата на тази Европейска комисия. И ако някой си мисли, че следващия Европейски парламент ще бъде такъв, какъвто е в момента, аз мисля, че е много жестоко греши и се лъже. Всъщност, крайна сметка, опираме точно до това, че хората все още някак си не са наясно с нещата. Особено когато говорим за българското общество и за отношенията с Европейската комисия, с Европейския парламент. Още важи този комплекса, нали, да не се изложим пред чужденците, в случая да направим това, което ни казват чужденците. Тоест... Но тогава, когато наближи момента, тогава, когато избора е ясен, пак казвам, разликата с... Когато затваряхме блоковете на АЕЦ Козлодуй, че на всички беше ясно, че няма да има режим на ток. Докато тук това е опасността, режим на тока, нещата доста драстично ще се променят. Разчитате, че политиците ще се оплашат? Разчитам, че обществото ще осъзнае, че обществото ще осъзнае заплахата и ще оплаши политиците, не те от само себе си. Не знам, то обществото напоследък протестира за, примерно съм виждал протест за маски, което маските си минават и заминават, нали? Искат нови маски, нали? Не, да си ги изменят. Но когато става въпрос за тока и че предстои режим на тока, не виждам някакво, кой знае, колко недоволство. Може би, защото е далече, чак са 4 години. Точно това ще ти ви казвам. Това е като всяко едно друго нещо. Всъщност, зелената сделка е тази, която крие огромните заплахи. И тук да припомня на зрителите, само ние от НФСБ, предупреждахме за опасността от тази зелена сделка, тогава, когато се формираше всъщност новата Европейска комисия, когато се водеха преговорите и всичко останало. И тогава всички казаха, бе, то много хубаво, нали, кръгова икономика, въртим там, няма да има парников ефект, нали, ще опазим природата. Не, всъщност не е така и последствията, които ще настъпят не само за българската, те са като цяло за европейската икономика, са достатъчно показателни. Аз искам да обърна внимание на прецедента с отварянето на топлоелектрическата централа в Германия. Нещо, което Германия беше затворила заради натиска на същите зелени за спирането на ядрената енергетика. Вече, ако не се лъжа, месец и половина, те отвориха един ТЕЦ, който работи. Великобритания в момента договаря с Франция вноса на огромно количество въглища за производството на електроенергия, за да може да бъде като буфер всъщност на цената. Защо от Франция? Защото Франция, благодарение на своето огромно количество ядрени мощности, всъщност не и трябва въглищата и спокойно може да ги изтъргува, и то на доста добра цена. Всъщност това е нещо, към което ние трябва да се насочим. Пеканов, това, което предлага, е меко казано, поне за мен абсурдно. Всъщност той предлага ТЕЦ Марица Изток 2 да бъде преработена така, че да използва природен газ.
по-голямата част от топлоцентралите в Италия, особено в тази северната част, т.е. по-богатата на Италия, са на, използват природен газ за производството на електроенергия. И резултатът от това е, че така България, Италия и още две държави, едната е Словакия, едната, всъщност тя е по-променлива, но до голяма степен е Испания и Португалия, но те се редуват. Всъщност това са държавите, които плащат в момента най-скъпия ток. И нали, специално пък България и Италия се редуват, когато затваря борсата, коя е произвела по-скъп ток. Тоест това не е абсолютно никаква алтернатива. И много резонно е да се мисли за нови ядрени мощности. Точно това иска да ви питам накрая. Какво мислите за ядрените мощности? Проектите Белене или до нови блокове на Козлодуй? Ако говорим от чисто от практичен гледна точка, единствения вариант е изграждането на нови блокове в АЕЦ Козлодуй. Проектът Белене е обречен от самото си съществуване, за да се постигне каквото идея е реализация на произведена на енергия, която да бъде разпространена из електропреносната мрежа на България. Там трябва да се инвестират още много милиарди, да се изгради съпътстваща инфраструктура, така че със сигурност варианта с АЕЦ Козлодуй е много по-добър. При ядрената той е много по-добър, защото може да се реализира в пъти по-бързо, отколкото Белене. Аз знам, че едни хора казват, има площадка в Белене, тя е готова, нали, дайте да я използваме. Да, но не е само до площадката, на която ще поставим реактора. Има още много друга съпътстваща инфраструктура, която трябва да се изгради. И тук обаче големият въпрос, когато говорим за ядрена енергетика и за добиването на тока, е какво ще правим с, какво ще правим с отпадъчните материали оттам, защото това е голям проблем. Всъщност, може би най-добрият вариант е да се използва чужд инвеститор, който всъщност да има ангажимента именно да се справя с това. За отработеното ядрено гориво. Точно така, защото истината е, че България някъде я съхранява подобно нещо. В момента Русия си го прибира за Козлодуй. Точно така. Какъв е договора? И ако отново попадне в такова подчинено положение спрямо тях, всъщност ядрената енергия ще бъде поредното нещо, то и сега е така, но ако я разширим, ще бъде поредното нещо, от което зависим. Нали? Природния газ в България зависи изцяло от тях. Те просто си го прибират, такива са условията. Така се договорили, не е починено. Към този момент. Да, факт, но със сигурност трябва да се намери разрешение, така че дори самото строителство на нови ядрени мощности не е толкова проста работа и затова е необходимо отговорни политици, хора, които са доказали с своето поведение, че мислят разумно и практично, не работят на някакви клишета и смея да твърдят, че Валери Симеонов като вице-премьер всъщност беше олицетворение именно на такъв тип политик и неговата политика беше именно така. Без да робува на клишета, без се интересува от обществените настроения, които могат да му донесат позитиви или негативи от дадено решение, всъщност човек, който просто действаше практично в името на държавата. Такива хора се наричат държавници. Господин Тоцев, сега малко за вас да кажете нещо. Ясно е, че сте кандидат за Патриотичен фронт, а в коя листа, на кое място? В две листи. В 24-та това е София град, там съм 113-ти, а и в София област, нормално естествено, там съм втори в листата. Ще хората, които гледат скат, достатъчно добре ме познават. Едва ли има нужда да говоря за себе си. Добре, благодаря за това гостуване. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия Скат. След тях продължаваме. Купуването и продаването на гласове – престъпление.